Каква е разликата между минералния и солния камък за гризач? Изглеждат сходно, но всъщност имат различно предназначение и различен състав. Минералният камък за гризачи съдържа калций и различни видове минерали, като фосфор, магнезий и микроелементи. Целта му е да подпомогне изграждането на по-здрави кости и зъби. Помага на гризачите да изпиляват своите зъби и компенсира недостига на минерали в храната. Солното камъче съдържа основно натрий. Неговата цел е да набавя малко количество сол, от което организма има нужда. Той помага също така, солта помага за обмяната на веществата в организма и солното камъче отново помага за изпилването на зъбите на гризачите. Важно е да знаете, че минералното камъче е по-подходящо за ежедневна употреба, тъй като то балансира много добре храненето. Солното камъче то не е подходящо особено за ежедневна употреба, тъй като прекомерното използване на солен камък може да се получи натоварване на бъбреците, така че ако давате достатъчно качествена храна, хубава храна на своя гризач, солното камъче не ви е необходимо, освен ако не е препоръчително да речем от ветеринар. Тези два продукта, както и други за гризачи, може да намерите в нашия сайт.